Категория 63 кг и половина. В червения ъгъл. Петър Петров, Светалица Търговище. В синия ъгъл. Стоян Стоянов, Астра Майло Праса. Съдя на ринга е Ефтим Летеров, София. Виждате на ринга в категория до 63,5 кг. Петър Петров, Светкарица Търговище, срещу Стоян Цялов, Враца. В червения ъгъл Петър Петров, Светкарица Търговище, в синия ъгъл Стоян Стоянов, Астра Майло Праса. Не е наказание. След малко ще започне срещата, категория 63 кг и половина. Между Петър Петров, Светкавец, Търговище и Стоян Стоянов, Астра Марио Спрата. Айде, къде ти? Точно така по кръстко. Айде, близо още. Бързо, къде? Спокойно. Две. Спокойно. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Пет. Пак. Айде. Ти нямаш какъв гейл, че? Ти си, айде. Тръгвай! Добре! Борецът е, гледай! Гледай, айди! Айди бе, Петре, почакай! Идам в него по-близо бе! Ти си! Айди, крака имаш! Тръгвай! Айди бе! Стоян Стоянов, в синия ъгъл. 22 годиша. Треньор Ангел Иванов. За втора среща